Здравейте! Днес ще се спра на някои търговски трикове, прилагани на мястото на продажба, за да повишат желанието на потребителя да купи. Започваме с един класически много добър пример на компанията Патагония, която произвежда скъпо спортно оборудване и облекла. Те ви призовават да не купувате техните стоки. Напротив, дори ви дават възможност, ако някой от техните продукти се компрометирал, да им го донесете на място в магазина и те да ви обещаят да ви го поправят. Какъв по-добър пример за отговорно поведение в очите на потребителите в 21 век? Другото, за което трябва да внимавате, е дали цените, от които ви обявяват, че са направени ценови отстъпки, са действително занижени или предходните цени са били разумно продължително време с продуктите, които сега искат да ви продадат. Съвсем няма да е новост, ако се опитват да качат преди това цената, за да ви покажат по време на промоцията кафето намалено. Вижте психологическият трик, при който ако имате само два продукта и единият е примерно 70 парични единици, другият е 90 парични единици, то да считате втория продукт за по-скъп. Но ако сложите и трети продукт за съпоставка, примерно на цена 120 единици, то вторият вече ще ви се вижда приемлив. Ето и други примери за това, че ви предлагат да купите нещо с отстъпка, но всъщност вие знаете ли колко е струвал продуктът преди това. Визуалните стимули са също много важни. Ние виждаме прекрасните хамбургери на фотографиите, направени от професионалисти, и реалността понякога може да е доста разочароваща за нас. Не случайно тези хубави снимки се правят от фотографи-професионалисти, които лъскат плодовете с вакси, съдържащи восък, за да блестят, или посипват малки капчици върху плодовете и зеленчуците, за да бъдат съблазнителни за нас. Ето примери с отново претенция при твърдите алкохоли, цените да са занижени от предшестващи. Или когато ви предлагат група продукти, примерно кафе с тифличка и пожелания за весели празници, заедно може би с кибрит и шоколадче, общо за 100 единици. Повярвайте, че в тези 100 парични единици е калкулиран всичкия разход на заведението, в това число и риска дори да счупите чинийката и чашката. При някои други промоции на трайни продукти също се прилагат недопустими идеи за занижение спрямо предходни цени. Друг търговски похват е да се намали количеството, като се запази същата цена. Така маржа на печалбите остава висок. Мистер Бин и Сникърс. Много подпомага пазаруването проектирането на огромните търговски площи в хипермаркетите, в които вие да имате повод да отидете от плодовете и зеленчуците, които може би се обсипват с капчици руса от специални устройства, които са монтирани в витрините, в които плодовете и зеленчуците са разположени. А по-нататък продължавате пътешествието си през магазина и през щандове, които не сте смятали, че трябва да видите, но самият лабиринт на търговското място е така построен, че да ви заведе и до най-тайните ъгълчета, в които има, може би, стоки, на които вие бихте обърнали внимание. Някои продукти, които използваме по-рядко, също може би могат да ни изненадат с цените си и това да се превърне в стимул да купим. И така, за да стигнем до нещата, които купуваме на ежедневна база, като хляб или мляко, преминаваме през целия магазин, виждаме полуфабрикатите, виждаме готовите меса, виждаме закуските заедно с анимационните им герои, за да стигнем до хляба, който ни примамва с аромата си, или млеката и сирената, които всъщност искаме да купим, че дори и те са в различни краища на магазина и често сменят местата на тези рафтове, за да имаме повод ние с вас да си сменим маршрутите, на които обръщаме внимание. Всъщност тази история с Nesquik е характерна с
Още една особеност на търговските трикове, това е антропоморфизма. Случаите, в които говорим с вас на предметите, давайки им имена, или оприличавайки Nesquik с зайче, или други продукции, сетете се с какво. Обичайно е да се обмисля много внимателно мерчендайзинга в самия магазин. Тези продукти, които са с най-утвърдени марки, се слагат на нивото на очите, продуктите за деца на ниските рафтове, тези, които са от по-неутвърдени марки на високите. Затова винаги преглеждайте рафтовете пред вас, не само това, което е на нивото на гърдите ви, което ние наричаме на нивото на очите, но и по-горе и по-долу от разполагаемите стоки. Много често, като рекламен похват, се използва това да се каже, че нещо е без генно модифицирани съставки. Дали това е така, дали е вярно, ето отново примера с Патагония, като че ли ви призовават да не купувате това нещо, но то има ли и повод да го има вътре? Друг ключов израз, това е да кажеш, че нещо органично. И знаете, че органичните плодове и зеленчуци се предлагат на цени в някои случаи многократно надвишаващи тези продукти, които са на редовни цени. Истината, че в развития свят, като че ли зад надписа органик и регистрираното място на производство, може би стои твърдение, което е вярно, но все пак не пренебрегвайте и плодовете и зеленчуците от по-малките цени. Огромно е разнообразието при млечните продукти. Те са с различна масленост, но ако се премахне от един млечен продукт маслеността, то в него не би останало вкус. Това дава повод на производителите да добавят захар, което прави много съмнително липсата на мазнини в продукта и това до какви диетични дефекти ще доведе употребата на повече захар. Същите повода при пълнозърнестите продукти. Почти на всички се слага такъв надпис, за да ни убедят колко тя е хранителна. Знаете за всичките чия и други екстрени храни, които влязаха на нашата трапеза през последните години. Всъщност те съвсем не са с малко калории. Бъдете много предпазливи, когато ядете сурови сладки, защото всъщност в 5 сладки с размерите на бомбон може да има калории, които са цялата ви дневна норма, въпреки че формално продуктите вътре изглеждат изключително натурални. Дали да предпочитаме тези зърнени каши, в които има добавени зеленчуци? Наскоро реших да си купа българска баклава с кашу. Ами да позная, кашу там нямаше. Имаше доста масло и много сладък и лепкав сироп, но кашу нямаше. Затова не е ли по-добре да си купим, макар и отделно плодовете и зеленчуците, пък ние да си ги прибавим. Много е актуално на продуктите, за да спечелят вниманието ни, да се пише колко витамини съдържат. Отново, може би е по-добре ние самите с вас да си купите наистина плодовете и зеленчуците, които съдържат тези витамини, отколкото да приемаме, че ще ги придобием в преработен вид от вторични продукти. Има ли холестерин в растителното масло? Не, холестерина е присъщ само за животинските продукти. Така че да напишеш на олиото, че то е без холестерин, означава да не напишеш нищо. Внимавайте и с посочената калоричност. Ето, примерно, на тази бутилка е посочено, че в 250 мл има 105 калории, но в една бутилка има 5 или 6 дози от 250 мл. Ако вие изконсумирате цялото съдържание, това отново би представлява може би половината от полагащия ви се дневен порцион на калории. Виждате ли таки тези таблици с това колко захар се съдържа в продуктите и е време да се оплашите. Тук също се посочва в кой продукт колко и може би не винаги каква захар, но много често това е фруктоза от царевица, която е доказано предизвикваща диабет. Дали нещо може да е без дрожди, без мая? И доколко това е вярно, също оставям на вашата преценка. А има ли гъби, лук или салам в чипса? Не, няма. Там има само и изключително ароматизатори, които ни помагат да си мислим,
че ядейки чипс усещам и вкус на сирене. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз прилагам съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!